Здравейте! Започвам своя курс по личностно развитие. Обещах в краткото въведение да изясна най-напред понятието за личност, какво да разбираме. Трябва да се уточним, разбира се, защото ако не боравим с неясни понятия, нали, ще се отклоним, ще се получи една мъгла, един хаос и така нататък. Така, аз ще изходя от една своя така теория за личността, бих посмял да кажа, която съм развил преди години, когато издадох тази книга «Психология». Тя има под заглавие «Животът на душата». 1997 година, ето първото издание, това е второто издание. И тя беше написана както едно мое изследване, философско-психологическо. Аз се постарах тогава по философски начин да развия основните теми на психологията. Знаете, психологията е наука, млада, модерна наука. Преди нея, преди тя да възникне, философията векове наред е осмисляла същите тия въпроси за душата и така нататък, за човека също така. Психологията се е постарала по свой начин да осмисли тези въпроси. И да, обаче се е стигнало, независимо от огромните постижения на тази наука, тя е казала много нови и интересни неща, но същевременно нещо се е загубило. Загубило се онова, което е характерно за философското познание. Една по-богата смисловост, по-богат смисъл философията постига. Психологията, като наука, не й се удава да постигне този смисъл. Защо е това така? Аз сега няма да обяснявам. По-нататък, надявам се, ще се наложи на много места да обясня какво имам точно предвид. Наистина факт е, че философията постига един такъв богат, човешки, жизнено важен и бих казал дори съдбовно важен смисъл. Докато психологията, бидейки наука, се абстрахира от този смисъл. Тя е израз, доколкото е наука, става дума за психологията, тя е израз на едно чисто познавателно отношение към, в случая, към душата на човек. Докато философията изразява, носи в себе си или философското познание едно по-цялостно отношение, което включва и познавателния момент, но и същевременно един ценностен момент. Философията не се задоволява без да постигне верния, точния, жизнен смисъл на нещата. Какви са нещата за мен самия, субективно? Не какви са сами по себе си, както познавателния момент изисква. А тук ние се интересуваме и от това какви са те за мен самия. Това е много важно, особено пък в познанието на човека и ето на такива човешки реалности, като душата на човека и така нататък. Толкова по този въпрос. Аз тогава се постарах да свържа предимствата на психологическия метод, да го наречем, или подход, с философския и да дам една по-богата на смисъл теория за човешката душа или за живота на душата. Нататък. И сега в тази книга, след като съм описал всички душевни сили, а най-напред, разбира се, най-обстойно съм обяснил какво представлява душата на човека, в най-накрая в тази книга има две теми за личността. Обяснил съм какво е личност. Това е така около 30 странички текст, нали, за личността съм развил, разказал, нали, постарал съм се да вникна по-задълбочено, казахме, в понятието за личност. Така, сега ще трябва да ви предам най-същественото, което е изключително трудно, защото, нали, казахме, този смисъл трудно се предава с няколко думи. Вижте, думата личност в български език и в славянските езици идва от лице. Ли, ето лице, физиономия, но не точно това лице, а някакво друго лице.
На латински думата личност идва от думата персона. Персона в древността наричали римляните маската, която актьорите играели, а държели пред лицата си, играйки някакъв роля, някакъв образ в тези древногръцки драми. Една така основна гримаса е била изобразена на тази маска и актьорът криел собственото си лице, а държал пред него маската, която изобразява нещо така най-съществено, значимо за образа на оня герой, който актьорът пресъздава. Сега виждате колко е интересно тук, ако се задълбочим повече. Ние, за жалост, нямаме толкова много време. Мен наистина много ме притеснява този дефицит на време, защото като философ ми се иска да се разгърна, да развия дадената мисъл, а така да препускам в тия десетина минутки ми се вижда доста смущаващо. Признавам си го чисто сърдечно. Така, лик, лице, от тук произлиза личност в българския и в славянските, така наречените славянски езици. Интересно е да се отбележи, че в Русия, примерно, думата личност е била до 19 век възприемана в такъв един крайно негативен смисъл. Виж го пак, той се мисли за личност. Откъде на къде? Какъв е той? Смятало се, знаете, там имало едно такова общинническо съзнание, че човека, доколкото не се отличава от другите, а е така част от целостта на общината, на комуната, той е, така да се каже, приличен човек. А щом се отдели, изпъкне, нали, почне да дразни останалите с някакви свои различия, това се е смятало за крайно осъдително, неприятно. Нали, един такъв човек сякаш е урисан да се набива в очите на другите, а според тогавашните разбирания, пък в известен смисъл това е останало и до днес при някои хора, някои съзнания, човек не бива да се отделя от останалите. Той трябва да бъде, за да съществува спокойно и доволно, да бъде част от някакъв фон в социалния смисъл, социален фон. Така, сега ние ще разсъждаваме надълго и на широко как се става личност, да придобиеш свое индивидуално лице, облик, да се отделиш от социалния фон. Значи, ние ще дадем едно тълкуване на личността, което доста се различава от някои разпространени представи. Смятало се, примерно, че личността, това е социалното лице на човек. Как човекът се изявява пред другите, и то се смятало, че човек трябва да се да потиска в себе си чисто индивидуалното, да извежда на преден план нещо социално приемливо, общо значимо, така да се каже. Значи, доколко да извеждаш на преден план общото, социалното у себе си, това означава да се отказваш от конкретното, от индивидуалното, и общото да го изнасяш на преден план, като смяташ, че по този начин ще бъдеш одобрен от останалите, нали, няма да предизвикаш така антипатия от тях и прочее. Виждате как нещата тук се доста смесват и объркват. Как така да се откажа от индивидуалното в себе си? Нали, индивидуалното, това съм аз самия. Общото, онова, което ме сродява с останалите хора, е нещо, разбира се, много значимо, но то не е истински същественото за мен. Ние, бидейки човешки същества, ние трябва да балансираме и да намерим някакво приемливо така отношение между индивидуално и социално, но не трябва да потискаме едното, да го жертваме за сметка на другото. Те може би се допълват в някакъв смисъл, но не трябва да враждуват. Така, и в никакъв случай, разбира се, не трябва да се откажем от истински значимото. А кое е то? Разбира се, много зависи от отделно взетия човек. Ето сега станаха 9 минути и 35 секунди, аз трябва да прекрата. А тъкмо съм стигнал до истински важното. И сега като прекъсна, знаете колко е лошо,
Да, но ето времето изтича, трябва да прекъсна. Всичко добро и продължим нататък в другия клип.